Знаеш, гониш някакъв, той трябва да се върти като помпо. Да откажа. Аз бих се оплашил още повече. О, той е клин. Ама това не беше много клин. Това и то не беше клин. Никак даже. Не, секунди си. По 35 секунди си, брат. Добре. Може с... Тотално 800, ама. Можех с, може би, една секунда, може би две. С картата. Ама тази с кюто не помага особено много.